Здравейте, геймери от VBOX, аз съм Immortal и днес с Poison Maker ще играем на Multi-Deft Auto. Това е епизод 788 милиардни, да знаете. И в момента не знам какво правя, обаче не знам на къде се ходи тук. Знам, защото съм про. Натам трябва да се ходи. Аз нещо си пак по настройките, само тъмната му е нещо по-тъмно. Кое? А? Кое ти е по-тъмно? Самото му тия... Всички части по... Налево. Така, и съм много добър, защото съм най-голямото ултра мега гига про. В момента е 10 часа и не знаехме какво да правим и решихме да направим още един дебилен клип. Нали мите? Да. Ще умрех! С такива звуци ще стана хубаво интрото. Не е мраз да скачам с колелцо. С колелцо. Пам-пам-пам-парам-пу. Мяу, мяу, мяу. Дай спринт, бате! Оу е! Оу шит! Само аз си умирам на този мап нещо. А? Само аз си умирам на този мап. Да бе, да. За какъв ме смяташ мене? За безсмъртен ли? Да, аз съм Immortal, съжалявам. Immortal. Така, нека си пием вода. Пихме вода. И наплюх екрана, чай малко. Така. Сега къде трябва да се ходи? Аха, там да вземе Инфернуса. И да. Така, надясно. Мите. Нали не си педал? Да ходиш Винаги минавам надясно. Точно така. Макар че пиша с лявата ръка. Оу, шит. Мага ти огради не се чупат. Мен това ми е любимо занимание, да се трескам в огради. Да се трескаш в оградите. Да. Какво се прави? Майко! Не така бе, не така бе! Майко! Не се прави на нинджа, прави си го по най-лесния начин. Не. Папа-пера-па. Можем колко дебилен бе. Мите, ти умре след мене. Има. За просто. Да бе. Сега ще кажеш, че съм кемпър. А? Кемпър бех. Мъга! Да, ти си кемпър, Мите. О, мъга! Чакай малко, аз не мога да управлявам тази кола. Добре, как да го мина това? Почвам да заеквам. Скачаш, обръщаш колата и... Добре, мерси за указанието. Тъмън го направих как трябва и свърши мапа. Не да му вкедам. За малко трябва да излезем. Това мап е много яко, обаче не мога да видя. Мите е навънка после. Навънка после. Е навънка! Ти знаеш къв студ е, бе? Къв студ е? За да чуя всички климатици по 30 градуса. Да бе, да. Аз тук съм да спра всичко, защото ми е жига. Чай малко бе, трябва да се вземе някакво нитро май. Не трябва. Нитрото тука. Нитрото се взима по-напред. И така много мраза. Да не мога да хвана това настрани. Гледай, върва по въздуха. Ама иначе такива следи от пиратски. Това е там един такова обърнат. Обърната магистрала. Да. И става невидимо. Вау! Какво съм про? Не. Не участвам. Пак умря с мене, бе. Ама аз дал хентър, каквото не е честно. Пи-па-па-перап. Пи-па-па-парап. Да, пес, не мога да слушам аз. Какъв клип гледах с нея? Пак ли умираме? Какъв клип гледах с нея? Помниш? Защо не може да се такова, бе?
Веднъж ще го мина как се стреля. И ще свърши мапа. Така Добре, става. аз с тези мапове трябва да ги науча спокойно. Виж, спирам си отзад пушека. Като най-голямото про. Това е лесно. Няма ти Аз кажа не мога да си го пусна пушка. Къде, на къде ходят всички? И аз след те. Знаете ли как се спира пушек назад? Ако искате да разберете, гледайте следващия клип. С туториал как се спира пушка. Как се спира пушека. Представяш 10 минутен клип как става. Да. И един часов клип как се спира пушека. Сега ще ви покажем примери. Още един час. Slow motion. Да. На къде са? Най-ме кефат такива мапове. Само лупинги и скокчета, никакви други. Добре, чакай малко. Аз не знам тук на къде се ходи такива някакви завърнатулки правя. Мали, like a bot. Мали, like a bot. Някой ти пише. What the fuck? Какво е това, бе? Какво е това, бе? Кое? Ти видя ли го този мотор, бе? Некъв джедайски бате. Това е този моторетка. Изкарах се къла заe. Прилича на наденица. Айде! Това е мотор от бъдещето. Да, мотор от бъдещето. Не знам къде, дали мога да си дигне предната гума, защото няма такива. Ама винаги като докоснеш земята ти криви на някъде. Да. Може да го управляваш. Да, бе? За втори път Вау! Тревол е, натам се ходи, браво, е. Тук на тези мапа аз имам никаква ориентация. Аме, шиме. Аз знам само 2-3 мапа. Аз знам само един. И съм минавал само един от тях. Не, два мапа. Не, аз знам... Ще ме криви! Писна ми тази моторетка. Да, наистина много тъпа. Сега ще видите как се прави. Чакай малко, бе. Там, бе. Не, пак на същото място. О, мага, хвърлям се в земята. Добре. Тъй, какво беше? Да, ева. В клип съм. Не мога да си напиша паролата. После ще си я затъмниш с някоя програма. Да, сега ще се занимавам. И после да стане някой бък и да видиш. Ей, Мортал, колко пари имаш? Аз имам 294к, почти мога да купа 3 експириенса. Ще играем там. Щом само един го е минавал този мап, няма никой сега го мине цели. Че малко са? Фото даник. О, не се ходи на тука. Тия гради чупат ли се? Че? Добре, и на тука не се ходи. Да, лупинг. Аз следвам другите. А преската е вътре. Шо ме преска? Така, продължаваме. Този ме е някой тип. Това мап ще е последен, сигурно. Какъв това лупинг, бе, писна ми. Вау, жив съм. Взимах енерджи. Оп, вярно, че съм жив. Оу какво съм мали, какво казах? Ох. Оу, шит. На тук ли се Какво ходи? трябва да се прави сега тука? Не бе, на тук се ходи, бе, зайти. Бах ти хората. Майде. Не знам дали е на тука наистина. Що ми има огради и на тука? О, на тука. Чакай. Стоп. What the fuck? Некъв излете. Извън това излете некъв. Не беше ти? Какво? Ти ли излете на някъде? Не. Вау! Бро,
бързо, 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 бързо. Това го скочих. Така не минах. Добре, аз съм жив. Настрани! Моля, аз съм някаква нинджа. Моля се Господи, моля се Господи. Търбач! Стой са, стой. Ще успея. Телеграмна току-що. Кът. Не. Да, аз викам ще успея телеграмна току-що. Епа, аз съм стигал до репер баш когато съм гърмел, знаеш какво е гадно? И аз. И то в клипове. Да умрех! И то в клипове съм го преди това, бите. Ама аз съм бил по-напред от тебе, значи. Лъжиш. Там. Да. Връщаме се. Уау, ши! Ай, мраза да ме респалне във въздуха. Вместо да ми даде спид, да падна във вода. Добре. О мага, аз съм бил втори. Не, всъщност кой? Не знам. Добре, за този мап ще е последно изпирам клипа, защото вече ме дразни. Трябва да се изкъпа, защото не съм се къпал от 2 месеца. То вчера погледах в YouTube. Мите искам официално в клип да съобща, че си изгонен от GTV. Добре. Така че... сериозно говоря. Добре. Мите? Няма, тя прави интро тога. Какво се прави? Знаеш колко ми дреме, Мите? Съжалявам, бата. Вау, what the... Такова е. Такова е, да. Оу! What the fuck? Добре, как мога кацна на средата? Тук къде трябва да се ходи да погледате? Мите, хвана ли се? Хвана ли се? Омага не. О, да, хвана се! Много яко! Не бе. Първо априлска. Несполучлива шега. Яко, нали? Аз съм фен на Джустин Бибър. What the fuck? Първо априлска шега. Абе, бе! Аре, защо не искам да... Защо не иска колата да поднесе както трябва? Ето тука, така, и сега се хвърлям... Така моя кола! Се хвърлям на ла! Уау! Знаеш какво? Ще кемпвам. Ако че нямам шанс да бия. Виж, това не е направено как трябва, какво? Не е направено. Аз ти казах, че мапа е много труден. Ама не, това не е направено, това... Тъпо е направено. Възможно е, ама не е труден мапа. Не е труден, просто не се легаем. Не спирай клипа на това. Ама гапюрски спара да се баси. Не спирай клипа на този мап. Този мап съм го минавал. Минавал си го друг път. Але вас? Минавал си го друг път. За около 15 минути, нали? Тук в това никой не го е минавал, гледай. Аз съм виждал кой го е... Аз съм виждал само той, който го е правил мапа да го мине. Не, аз съм виждал... примерно Хими го е минавал. Да, и Хими. Хими си го минава редовно вече. Верно не знам дали го е минавал, обаче Хими го е минавал доста пъти. Майде. Минавал го е Хими. Добре! Аз не мога да скоча от първото скокче, бе! Баси! Това е, защото не знаеш как си минава. Гледай, човек, то трябва да е пътя на целия път, нали? Какво казах? Пътя на целия път. Добре, ето, чай са, стой. Ай са, минавам го са вече. Спокойно. Някой предизвиква лак в сървъра. Кой бе? Мани, това съм нинджо. Ето, продължаваме. Уау! Много яко, браточка. Лелелелелеле. Тук трябва така да завия. Трес. Така, стой. Добре, мирен Джони. Сега накъде съм? Тук се свива така, дънк и се умира. Баси, това не мога да го мина. Ще го мина този мап.
Ще го мина, сега ще видите вие. Мапа съм го минавала с 20-30 пъти. Да. Който ми вярва да напише в коментар. Аз 50-60 хиляди пъти съм го минавал този мап. Мен той ми е любима. Само това мога да минеш, нали мите? Да. Мале, аз за първ път стигам до тук за този мап. Спокойно. Стига бе! Не, тъмън минах първата част. О мага. Добре. Благодаря, че гледахте клипа, надявам се да ви е харесал. Очаквайте още клипове, нали, на МТА. То е много ясно, ще очаквате. Аз друго няма какво да правя, защото аз съм някакъв на лайфа рачал. Take your lucky stars and count your fading scars, 'cause no one said you had to live a lie. Too late, my friend, it's over. Memories broken. Nice to know ya. Guess that means this is goodbye.